What's up, boys and girls? Надявам се, че сте добри. Надявам се, че всичко прави се наред. Аз съм... Какво съм, човек? Аз съм в гората в момента буквално. Дойдох с сутринта да си направя крачките, че след 9:30 нещо такова. Мине изпращането. Почти една седмица минава, дори не разбрах кога се случи. Днеска реално е четвъртък, изпращането беше на петък. Вчера беше матурата по бел. Файн, бих казал. Утре матурата по английски, заради която малко се притеснявам. Даже не притеснявам, по-скоро като несигурност. От гледна точка на това, че за първи път се явявам на някакъв такъв изпит по английски. И не знам, нали, какво що, децейка. Но оставах по-малко 24 часа до матурата. Аз днеска дори да седна да науча, аз не мога да науча целия английски, цялата граматика и всичките неща. Просто ти, което ще направя да се науча структурата на писмото, есето, защото няма как да ги оставя празни, смисъл такъв. Те лисенинга и другите работи дадат по една точка, там е надеждата, нали, да се справя, просто да напиша нещата. То взето това хора. Сутринта станах в 7 нещо. Разходих кучетата и сега дойдох аз да се разходя, да се направя крачките. Защото е много хубаво да вървиш сутринта, защото ти обогатя мозъчните вълни, ако мога така да го нарека. Нали, даже за това вчера матурата ми беше в Тоха. Аз чак пеша до Тоха от къщи, пък аз живея на другия край на града буквално. Да, изнявам се ако котушкам много телефона, но вървя в момента надолу и малко да. Ще снимам днес, by the way, епизода последния, в който е в форма забава, понеже е 21. 21 мен баба ми на 25. Не знам дали ще имам възможност друга да снимам по-напред във времето, нали, до 25, но се надявам днеска просто да изклася, да го заснима и да ви го пусна, скъпи приятели. Между другото, днес искам много да ви благодаря за уникалния сапорт, тъй като виждам на последните видеа някакви инсейн гледания за канал с моите абонати, нали, с моите размери, което е супер. Което е буквално супер. И да, виждам 400 гледания на клип, аз имам 40 абоната, човек, това е супер много и наистина супер много благодаря. Да, пича, аз се разкарвам, връщам се вече, нали, обратно. И да, ще видим после. И това е, момчета, забравя да кажа, пичове, колко изморен се чувствам, реално. Не се чувствам физически изморен, чувствам се някакси тук горе изморен. И тук дори не бил камен, на самия мозък, човек. Около чувствам самия мозък да е някакъв изморен, просто защото аз се изфорсирах по-български последните няколко дни. То не бяха матури, то не бяха някакви приложения, работи, правописани, норми, всякакви тези работи, за да се справя добре, реално. И просто буквално всички как музика ми буквално се пържи. И тази седмица като цяло не е само това, имам супер много други неща, нали, странични. Нещата малко си казвам думата, обаче есена, че тази седмица ни връщам пак обратно, ще дам една почивчица, просто е такава за няколко дни, 1-2 дни, просто в които да съм по-далеч от технологии, защото и те оказват влияние, нали, и те да так няма влизам в супер дълбоките подробности. Да, маняци, просто това стана последната матура вече. Хора, бах съм в къщи, направих се закуска, сега ще ви покажа, просто три яйца, просто ще жълта така с някакво да кажа, тук има малко салатка и такива работи. Минуел, да, преговарям по-английски и да, това е, хапваме, преговаряме и така, ще се включа по-късно. Guys, what's up again? Не съм го забрал, реално последния път, като съм беше сутринта да говоря към, не знам, към 11 часа може би, като показах какво записвах. От тогава какво се случи? Ходих до телевизията, снимах в телевизия с мен, давах интервю, беше много готино също. Доволен съм от себе си от това, което казах. От поканата съм много благодарен. Както и да е, супер се представих. Когато се прибрах,
решавах матура по английски, обядвах преди може би 20 минути някъде. Не ви го смех, защото вече на Северния полюс брат научиха, че ям яйца за обяд. Няма смисъл и сега просто ще си съм си направил оризов гриз, какао, боровинки замразени и канела отгоре. Тук имам едно, буквално това е кафе, без кофеиново е. Ползвам без кофеиново кафе с стевия подсладител. Сипвам вода до тук, си го разбивам и виждате, буквално сипвам вода някъде до тук и го разбивам тук, това всичкото е пяна. И сега просто ще си добавя, тук има някакво 20 мл мляко. И това го видях днес в магазина, не знам точно какво е. Ванилов крем нещо с тиква, доколкото прочетах. Ще го чекна да какво е, все пак. Знаете, всичко къде е хелти, брат, трябва да се пробва. И да, ще изпия сега това кафенце, ще го изям. Ще реша още една матура от миналата година вече и ще отида да тренирам. От вечера ми репетиция. И това е хора, брат. Просто няма да предобрям с учение мучене, каквото сега покаже и не цикаме на яко. Няма коментирам. Нещо се случи. Някой просто дойде човек, вземе цялото сладко и избяга. Аз просто някога да кажа човек. Какво хора има на... Отивам към Ферарито. Отивам на фитнес, след не отивам на репетиция. Днеска пак се стаквам. Обаче, да ви кажа какво усещам реално. Заредих, нали, вкарах си гриз, изядах един банан и сега и просто то не е тялото ми като го иска човек, то е ментално. То е ментално напрежение, аз го съзнавам вече просто всички тези работи малко ми се отразяват. Колкото и да гледам да не се личи и да не искам да ми личи, нали, то просто... Брат, чай малко. Чайте, извинете тук. То просто си въздейства емоции, ала-бала, тук отиди, там отиди, свърши това, нали, всичко това се събира. И да, обаче аз имам един трик, използвам ашваганда, брат. Пия ашваганда и поне нема цъкват емоциите ти, не, обаче няма как те едно или друго място излиза и просто е тая умора при мен, менталната умора. Да, аре манец, отивам в залата и се чуваме пак. Бях казал, не ми дреме реално, ще е тежко, ще е такова, обаче трябва да сме благодарни просто за всичко, което ни се случва. Трябва да сме благодарни, това забравих да кажа преди малко и си го напомням, че трябва да съм благодарен, колкото и да ме е трудно, нали, във всичките неща, просто трябва да благодарим. Това е. Благодарете, благодарете и благодарете. За всичко и каквото мислим, това се случва, нали, колкото и да е банално и да е клиширано, е така. Така че отивам на фитнес и това е. Живота е прекрасен. Карам шип. Много добре направо, не му се стегна. Много добра тренка. Да искам с така и гърба. Вече не знам колко ще се вижда. Не знам какво съм мък. Обаче много яко се натренирах. Сега отивам на репетиция, правя още една серия пуловър и да почуя това е. Оп, гайс. Малко се промениха нещата. Репетицията ми за съжаление се отмени. Много ми се цъкаше. Но се тая. И познайте къде съм? В киошкорите. Викам човек. Имам време по-хубаво и пак да дойде малко да сега остана с мислите си. И да, към Судовчика, връщам се после. И да, ще се чуна, ще вечерам и ще слагам да спинчам. Защото за утре трябва този приятел тук да е свеж. Никой няма пита каква тренировка съм правил или що съм изгорен или нещо такова. И между другото, чийт код. Какво чудех са онзи ден, какво да ям преди матурата. Към човек не мога че е гладен, нали? Не, че не може, ама към трябва да сложи нещо в стомаха, се знам ли. И това, което направих, към бавни въглехидрати. Веднага овесенятки си направих 50 грама, отделно и преди изпита вкарах и орехчета. Орехчето е голям ки
Затова, защото има мазнини, държат те да угасят. Та, хора, мина един ден, не съм снимал. Вчера на 22 не съм снимал. Имах матура, както знаете, правих някакви други работи през деня, въобще не ми беше до снимане като цяло. Което, надявам се, че просто снимането много е изискващо. Аз не съм свикнал си още да го правя, но както днес е 23-ти, 2 дни до бала, отивам на фитнес. Днеска празнувам моята абитуриентска, нещата са малко са нажежени, както се казва, нали, положителни емоции, както винаги. Да, в момента съм на фитнес, да съм статива отново, ще се пробвам да снимам някакви кадри от тренировката, евентуално от формата най-вече. И да, хора, това е. Обещаното си обещам. Снимам се, финално форма за малък. Реално, защото е по-добро. Мисля, че добре се справи. Сега просто се така. Не знам колко ме чуете, обаче, защото няма някакво радио, което няма музика за тях. Да, и сега може би ще е една идея по-добре. Ще говоря малко по-силно. Ето го върху. Почвам отзад напред. Нека го сме да се вози. Чакай. Пак казвам, много ми е странно да позирам без да си видам отражението в гледала. Страви гърди. Също една от другите е какво се прави да види. И краката. Надявам се да се виждат миличките ми. Гайс, ако става. Сега да снимам от колата, забравих. Сета. В момента съм се прибрал, минали са около 2 часа откакто тренирах. Ядох гриз, ядох месо, салатка, сета. След около час ще съм на празненството на моя бал. Днеска го празнувам аз, както бях казал по-рано. Да, емоциите са куп, наистина са куп емоции. Гледам да държа всичко, да държа езите. Да мини бала, сега на 25-я и почваме локин, човек. Тук нататък вече няма рутина, няма училище, няма тая... да, и то буквално е рутина. Тая сигурност, ако му те се изразят, и че от тук нататък каквото си извоюваме, това ще сърваме, деца вика. Човек, няма слагам тук край на клипа, защото искам да снимам на 25-я. Дали съм фитнал в панталона, реално. И този клип ще бъде от няколко дни супер шантал остава. Но ще бъде яко, ще го губя накрая. Чуя, на другия ден съм вече. Видяли сте кадъра от снощи, просто няма обяснявам. Трябва мои такива дни, накратко. Та реанимира вече. Вече съм много добре. Ходих да се разхождам малко с някакви работи от Булмак. И просто да. Бах ти клипа ще стане. И утре ще снимам последното визията си реално за бала. Как ще бъде. Утре ще снимам последното визията ми за бала как ще бъде. Естествено този клип ще бъде качен, предполагам 26-27. Нещо такова. Да, хора, много ви благодаря за всичко, за целия съпорт, понеже виждам клиповете ми имат, че един ми клип има 400 гледания, другия има 300 и нещо за канал с 40 абонати, какъвто е и моят. Това е наистина много ми пълни сърцето и наистина супер ме мотивира да го продължавам да снимам. Да, хора, благодаря ви. Лайк, сабскрайб и виждаме се. Хора, това е финала. Бала дойде, формата долу-горе, малко на 23-ти имаше проблеми, както и да е. Това е формата, финалният резултат. Това е пичове. Ето, баща ми, да, знам да сложа очилата, слагам очилата, усмивката е на лице. Благодаря ви много, че останахте, бяхте с мен през тази поредица. Наистина, надявам се да съм помогнал някой, да съм го надъхнал да започне да тренира и така нататък. Благодаря ви, пичове, с тя съм говорил и най-доброто предстои. Благодаря ви.